Майче, не ме чувате, хич. Фак. О, е яко хора. Не знам дали ме чувате. От тея вълни. Кажи нещо, мадо на зрители, които гледат в момента. И здравейте, караси! Каска и съм изкакала чудо. Изка се на каручка. Абе, ще те гледат, бе, от сигурна. Ето вижте просто зади водоволните. О, факи! Залева на вълните на Свети Власт. Свети Власт на Свети Власт. Аре, очертай. Кажи нещо друго, освен тая песен. Аре, де! Oh, fuck you! Everybody go. Ей, това е вълната. Уинкаус. Какво е това? Розичка, като разбере, ще подивее. Вижте тази бабичка. Тук има много слънце, има много вълни, така че жълто. Не знам, сигурно ще се стори бял. Тихове, мамо. Спала съм. Не знам дали се чува, да знаем, че говоря на микрофона. Để sao ra sao ще заснимем още един влог. Светкавицата ми работи, хора. Как ще... Виждате ли тия яхти? Ето там, яхтите виждате ли, нали? Има вятър. Ще заснема... Ще заснема там, когато идам на яхтите. Ще заснема. Ето, виждате ги. Не знам дали се чува. Ето ги яхтите обаче. Ще ви покажа колко яки коли има. Ще идем после стата на разходка. Така че, знаете.
това ще бъде всичко за клипът. Няма да скипате да ви хареса, ако не хареса, да забравяте да го лайкнете. И чао, ще заснем още един такъв, нали? И чао!